Здравейте, аз съм Шерлок Хекс и добре дошли в Treasure Hunt Simulator. Получих играта буквално преди малко и все още никой не може да си я свали свободно. Или дори да я купи. Така че аз съм един от първите, които ще я тества и на мен ми се струва адски интересна. Преди да започнем, не забравяйте, че можете да използвате промокода PACTA за 3% отстъпка на компютърни компоненти от Ardes. Въпреки, че днес ще търсим тайни съкровища, едва ли има по-голямо съкровище от тайните на PACTA. Има адски много неща, които не знаете, така че линк към книгата ще може да откриете долу в описанието. И не забравяйте да използвате промокода PACTA, защото той ви дава освен 10% отстъпка и безплатна доставка. И ето, че започнахме. Имаме едно кратко туториалче, което ще мина, защото не знам абсолютно нищо за играта. Когато се доближа до съкровище, тази икона ще се появи на моя детектор. Опа! Ето я и самата иконка, което значи, че някъде тук има съкровище. Вадим нашия турет и... някъде тук трябва да бъде. О! Добре де, много близо съм. О! Хайде де! Ето го! Открихме го! Време е да копаем. Така, нека видим какво успяхме да открием. Така... оу! Това изглежда, че е монета. Ау, не монета, по-скоро копче. В момента не знаем абсолютно нищо за нея, когато обаче натиснем Identify. И... така, пръскаме. Така, това е рядко срещано съкровище, ако можем да го наречем. В добро състояние и цената му е 31 долара. Естествено, че ще го взема. Също така си имаме офис и... погледнете! Мога да пътувам и света. Също така мога да получавам различни оферти, които да приемам. Има и различни детектори, които мога да купувам. А тук мога да видя предметите, които съм събрал. Така, ето че отидох на едно местенце, където беше безплатно да се отиде. Защото все още нямам пари. Графиката не е най-впечатляващата, която съм виждал. Но мога да кажа, че за бета игра си е доста добре. Охо, тук май ще намеря нещо. Така, ето че открихме горе-долу къде се намира. Близо съм. Ето тук трябва да бъде. Хайде, къде си? Трябва да ми светне в жълто. Ето го. Така, вадим лопатата и копаем. Мале, какво ли ще открия сега? Нека видим. Какво е това? Някаква метална закопчалка. Въпреки, че е траш и не е никак ценно, струва 1 долар, така че аз ще си го взема. И... ето тук. Хайде, вади лопатата. Това съм правил една грешка, която сега научих как да не я правя. И... какво е това? Изглежда на пирон. Точно така. Отново траш. Отново 1 долар, няма що. Нека се върнем. Ето тук в тази зона, където преди не успях да открия това, което ми бибиткаше. Така. Някъде тук трябва да бъде. Хоп. Чакайте. Напред. Къде си? Защо не го намирам? Някъде го подминах. Точно под мен трябва да бъде някъде. Ето го. Вадим лопатата и копаем. Да се надявам на нещо по-добро от пирон и закопчалка. От един пирон преминаваме на друг пирон. Само че този е къс. Аз дойдох да търся съкровища, а това, което май ще направя, е да изчиста природата от бокуци. Не, че има нещо лошо в това, просто не си върша работата. Така.
Някъде тук. Къде си? А! Хм. Айде, покажи се и съкровище. Подминах го някъде. Чакайте, че аз съм застанал малко гадно тук. А, ето го! Не мога да копая от тук, окей. Така, ето сега вече можем. Вадим лопатата. Представяте ли си да взема трети пирон? Няма да се очудя. Нека видим. Няма нищо. А! Капачка от бутилка. Още един буклук. Добре, няма значение. Влизаме малко по-навътре. Ооо! Погледнете какво е езеро. Еха! Мога ли да плувам? Тук открих две находки, но няма да се взема с тях. Искам да се доближа до езерото. Мале, каква красота само. Ето тук, ако намеря нещо, ще бъде добре. Я да видим. Така. Насам. Някъде точно около мен трябва да бъде. Хайде. Не чак толкова лесно за намиране. Аз ли съм зле? А, ето го. Викам си, тази машина нещо се прецака. Така. И дано е нещо голямо. Добре. Това е много голям пирон. И той е изкривен. И прилича да не ви казвам на какво. Добре, защо са кръстили играта Treasure Simulator, като аз буквално не мога да открия нищо ценно за момента? Оп, някъде тук е стикитка. Някъде тук има нещо, хайде. Ето го. Лопатката. Копаем. И моля те. Само пирони за бога! Това е картата. Това са и местата, на които съм копал. И съм намерил само пирони, капачка и закопчалка. Нека отидем близо до тази къщурка. Защото там може да попаднем нещо по-ценно. Така, нека видим дали ще има находка около нея. Много се надявам да има. Не мога да влизам навътре. Така. Поне ще разгледам. Това е и картата, въпреки че аз я имам. Мога ли да скоча във водата? Не! Но има малки рибки, които виждам. Еха, започва да се стъмва обаче. Трябва да побързам, защото мисля, че нямам фенерче и няма да мога да виждам абсолютно нищо. Така, супер! Паднах на нещо. Доближавам се. Чакайте, че го малко загубих. Ето тук. Добре, изтървах го. Айде! Копаем. Точно насред пътя е. Да се надяваме, че някоя мадама ще си е изпуснала обеците. И да са златни. Малко пиронче. Добре, нека тръгнем по ето тази пътека. И да видим дали ще успеем да открием нещо покрай нея. Да. Така. Доста бързичко попаднахме на нещо интересно. Нека видим какво е то. Трябва да си купя по-хубав детектор със сигурност. С този ще откача. Добре. Ето го. Копаем. Хайде, сега сме по-нависоко. Дай ми нещо по-хубаво. Окей. Това е капачка от Кенче. Игра. Ти ебаваш ли се? Няма що. Както си взема надницата за деня, аз ще умра от глад, дори един бургер не мога да си купя с тези пари. Така, ето сега се качихме доста по-нависоко. И тук изглежда, че има нещо. Хайде, ето. Мернах го за секунда.
Ето там. Абе това да не се движи, бе! Така. Както казах, не е толкова спокойно, колкото изглежда. А напротив, малко напрягащо. Оооо! Успях да открия някакъв ключ. Unknown. Нека го разпознаем. Така, пръскаме. Ека, ако се окаже ключ от съкровище. Type treasure, много ясно. Normal, iron и няма що. Поне 11 долара. И този ключ датира от 19 век. Също така, това, което прочетох преди да започна, е, че всяка карта, на която отидем, си има скрито съкровище, което е добре, така че може да попадем на нещо голямо. Оп. Така. Да се надяваме, че ще бъде тук. Това изглежда на огромна капачка. Да видим. Да, точно така. Капачка. О-оу. Веднага обаче след това попадам на нещо друго. Копаем. Какво ли ще открием? Дали има шанс да открием кутия? Отново попадаме на същата глупост, като в началото. За жалост няма никакви типсове за играта, тъй като, както казах, тя е адски нова и много малко хора имат достъп до нея. Също така нямам идея кога ще излезе цялата игра. Точно под мен трябва да бъде някъде. А! То буквално беше точно под мен. Аз мърдах една крачка назад. Ето тук. Така. Лопатки. Хайде. Играта също може би има малко образователна цел, защото може би ще откриваме някакви съкровища, които са от историята, а няма да бъдат случайни. Аз прекопах цялата карта. Единственото, което успях да открия малко по-ценно, е онзи ключ. А тук отново намираме... Аз даже му забравих името, все тая. Ето откъде съм преминал. Единствената зона, през която не съм, ето тази, така че нека се запътим на тук и да видим дали ще успеем да открием нещо по-ценно. Батката. Аз съм откопал преди да съм цъкнал да копая. Ами бъгове малко, какво да се прави? Какво е това? Капачка? Или нещо друго? Копче мисля, че е това. Да, само че това копче може би е ценно, тъй като ми дава да го разпозная. Нека го направим. Пръс. И... Нормал. Ха. Само че струва 26 долара. И датира от 14 или 15 век. Но има още по-стари екземпляри, като тези в Китай, датиращи от 2000 години преди Христа. И се вярва, че най-старите копченца може да са над 5000 години. Представяте ли си? Тада, както казах преди малко, играта със сигурност има някаква образователна цел, защото няма да я направят безсмислена. Ето тук. Хайде! Поне този път. Нека е нещо над 50 долара. Въпреки, че вече изкарах някакви добри пари. Така. Какво е това? Прилича на крив пирон. Това е стара игла. И като гледам е бая старичка. Нека разберем от кога е. Струва 10 долара. И е използвана между 18 и 17 век. Най-ранната документирана игла датира от преди 61 000 години. Представяте ли си? А те хората си мислят, че за 10 години можем да измислим летящи коли. За 61 000 години иглите не са се променили. Също така, до преди 50 000 години са използвали игли от кости. Еха, това звучи зловещо. И веднага след тази игла попадам на нещо друго. Нека видим какво е то. Така. Копаем.
Това ще бъде последното нещо, което ще изкопаем за този епизод. Надявам се да бъде ценно. Така. Окей, много е ценно. С този пирон, освен да си забия някоя картина, друго не мога. Така, както виждате, пироните и другите глупости директно са ми се продавали. А тук намираме само малко по-ценните неща, като този ключ, тази игла и тези две копчета. А радвам се, че всичките са в добро състояние, въпреки че можеше да са и в отлично. Та до тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!